Здравейте на всички, които гледат гейминг каналът ми. Нека първо обясня какво правя в момента, тъй като ако сте гледали, имам поредицата Outlast, но компютърът ми се беше развалил и играта, прогресът, всичко изчезна и спрях като цяло да качвам за Outlast. Та идеята ми в момента е, че ще качвам Outlast Whistleblower и сам на сингъл ще си продължа прогреса там, докъдето съм стигнал, ще го изиграя наново без да снимам и оттам, докъдето съм стигнал с прогреса, ще започна да снимам, да продължа по-скоро да го снимам. Така че нека започваме с Outlast Whistleblower, колкото да не оставаме без Outlast, защото на мен много ми се играе. Та ще играем на нормал, защото все пак не е някакво състезание за големци, така да го кажа. Играем за забавление и се кефим много яко. И да, в момента пускаме Outlast Whistleblower и нова доза лудост и смях. Надявам се да има. Първи впечатления? Стъкла или екрани. Зависи как го виждаме. Дали дават MTV там, на тия екрани? Ето, доктор. То ти пише от болница. Вау. Creepy as hell. Той има яки слънчеви очила. Имам чувство, че се пазят от ебола. Какво? Леле, какъв простак. Дете е срам мискинин. Ио, брато. Не си ли ходил на детска градина? Ио, гадост. Вау. Отврат. Липсват му първите 7 години определено. Шайса. Екрани са. Това нов клип ли е? Ако е оная песен Дан Зунгамагу. Искам да я слушам. Да увеличат. Камера. Вижте камера. Там, камера. Оставал е пич. Да пъшкаш на цяка. Остал е. Wow. 2 hours earlier. Let's see then. Окей. В момента сме в пълно невидение. I don't know me. Have to make it quick. They might be not. I did fix the software. Consult Macov. Така. Physics. Какво е това? Какъв як лаптоп. Колко е як. Искам и аз. Какъв ли процесор има? Никога не бих седнал, особено в тази игра, с гръб към откритото нещо, защото сега може би ще изкочи някакъв звяр. Откъде да знаем? Ама само ще му призная, че Windows е малко стар. Press left mouse button to send email. Окей. Шит. Бързо бе, пич. Браво, затвори лаптопа. Машина. Опа. Съжалявам. Добре. Аз ще се скрия тук, защото... къде е камерата? Outlast се отличаваше с една... Здравейте. They've paged for you 3 times already. There's something urgent at the engine. Чао, брат. What are you doing in here anyway? Към ко правя, тапанар. По-да е лъскав. Странни хора. Къде попаднах, бе, брат? Това нещо има ли субтитри? Да видя. Дали разполагаме с... Show subtitles, окей. По-лесно ми е. Добре. Окей. Може би... Да. Тук трябва да се мени. Да видим. That sounds alright. Какво става, бе? Кой чака? Вау. Вау. Това е яко. Вау. Отвори, бе. Ко съм застанал на Ф? Идиот. Тук имам чувството, че някакво модно шоуце си правят. Стола ми свети. Колко яко. Седни, бе. Прес S. Ко? Не дано. Какво? Press left mouse button to... Park. Finally. Where have you been? Functional imaging interface isn't talking to the ASL. Okay. We got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head.
Пак с то старо Windows. Тия хора не знаят I как don't да си need another обновят софтуера performance явно. evaluation. Mr. Park here is gonna have us up and running before we even know it. Right, Mr. Park? Какво става? Отговор ли чакаш? Няма да го получиш. Are we happy, Mr. Park? Steve? fMRI is still dark. What the You're fuck? doubting our friend, Mr. Wayland Park? Which I consider more than unkind to his programming skill and What the fuck is considerable happening dedication here? to the Mercom. Documents. Какво? Fuck me, they're bringing him in. Кое е то? Какво? Какво пише там? It was coming, you 50, така, machine, you така, no, not again, no, what the... Какво става? Ау! Яу! Don't let them do this! Don't let them... You! I know you can stop this! You have to help me! Ужас. You have Hey, calm yourself. This is a high security... It's all right, Agent. Mr. Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat. Wow. Quickly, Mr. Park. Head will need to roll if the fusion monitoring is not active when we put him in the engine. 5 seconds. 4, 3. Arterial spin Окей, labeling is back наистина съм online. наясно какво се случва тук, ама не ми харесва като цяло. Positioning imaging. Йоу! Не съм сигурен, че искам да го гледам това. Mr. Wayland Park. Leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance. Окей, трябва да отида да си взема They only лаптопа. give me categories. Какво става, мой? Това малко ми напомня на Star Wars. Не знам защо ми напомня. Окей. Сега ще отворим вратата. Отвори сама. Всички стоят на Ф. Така. Окей. Защо трябва винаги да я взима? Искам си лаптопа. telling stories outside of class. Вау! Опа. Mr. Wayland Park, Consulting Contract 8208. Software engineer with a level 3 security clearance. Graduated cum laude from Wow. Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. Wow. Stupid, Mr. Park. More than stupid. In fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, Agent? He said yes, Mr. Blair. Предполагам, че това е герой от първата игра. Did I just hear Mr. Wayland Park volunteer for the Morphogenic Engine program? Well, that's what I heard, Mr. Blair. That was brave indeed, Wayland. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic. Gladly. Вау. Вау. Whistleblower. Това име е странно. Не знам защо, но е странно. Много странно име. Като цяло много странно име. Да. Because I'm happy, clap along if you feel... Окей. Да видим какво следва. What's next? Come on, let's see. Let's see. Come on, come on. Окей, аз мисля, че това ви е напълно достатъчно за този епизод. Мисля, че знаеки, че има още един епизод, няма много какво да се разочаровате, ако изобщо сте разочаровани. Затова ще се видим в следващият епизод на Outlast Whistleblower. И така, pronto dente.